Здравейте! А, не сме правили клип отдавна, защото нямахме време и първо честита баба Марта. Да, честита баба Марта. Да сте живи, здрави и там каквото си пожелаете. И от мене също. Днескашната тема ние сами ще разберете по това. Love. Ще говорим за любовта. Ели, какво е за теб любовта? Любовта е нещо много сладко нещо. Любовта не се описва, тя се изживява, предполагам. Яко. Да. Не, любовта не е само сладко нещо. Абсолютно съм съгласна. Глупо. Добре. Любовта е много сладко нещо. Рози пася. Ами да, любовта е наистина... Бърка ми в носа. Не, сега по същество... Окото ми! Сега по същество любовта наистина е едно много сладко нещо, едно страхотно изживяване, което наистина се описва чрез... Любовта е наистина много яко нещо, heavy metal, брат. Чакай, удари ме в десетката. Не, сега дай по същество. Добре, се сменил рамки, не Коледа. Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Сега, наистина за нас любовта, за мен лично любовта е едно страхотно нещо, едно страхотно изживяване, което не може да се опише с думи, а само може да се чувства и усети. Да. Казва още? Също така, любовта. Какво за любовта? Любовта е нещо, което представлява човека, което мисли, че може да стане. Нали? Общо взето такива ти му работи. И така. Happy birthday to you! Добре, играем тук с настройките, сега ще говорим официално, стигни се. Добре. Да! Сега кажи какво е за теб любовта. Чакай, какво е за теб любовта? Любовта за мен е они червеното отдолу, де микрофона заеби. Какво направи? Не се виждам. Любовта. Любовта е едно страхотно изживяване. Една страхотна боза и простотия. Не, сега да е любовта, не е боза и простотия. Любовта е изживяване на дух. Така си много... Не, сега по същество, какво е за теб любовта? Айде говори сериозно. Да. Не мога! Гледам се много пъти. Плашило. Аз съм Денис. Аз съм Мели. И ние сме Ели Денс. Сега в края на етапа, сега ще ви кажем наистина нашето мнение за любов. Има няколко вида любов, приятелска, любов между двама, любов както дете обича домашния си любимец, любов... Виж това хеликоптер, че пътува. Това още любов, ма. Някъде надалеч пътува. Стига де! Това още любов, ма. Не споделена любов. Неизживяна любов, която те съсипва брутално е. Не снема любов, която е неизживяна, не са... Ягодко. Тъжен готко. Айде сте сме се легавили, вече дай по същество. Дали начуват? Сигурно ни чува. Ало, чувате ли? Ало, стига, вика. Добре, любовта е като пролета и есента. Не, за мен любовта е като капка сълза. Нека бъде лято. И много си гаден. И? Любовта е като капка. Като капсулка във времето. Като капка сълза. С болка, с тъга. И после много лесно си отива. Тя, любовта, е едно страхотно изживяване. Чувствам се тъпо. И това е от нас за този клип. Другия клип ще го правим с предизвикателства и въпроси, да изказахме само мнението си за любовта. Да. И
искаме да знаете, че много ви благодарим за харесване на страничката, за споделянето, за коментарите под клиповете. Под клипа ще сложим описание Това не са реклами, че да говориш толкова бързо. В YouTube и Facebook ще сложим долу описанието в линка. Имаше предвид в YouTube и Facebook Долу! Там долу. Долу! Да, спирката! Долу! Къде да спирката? Айде сега стига сме говорили да Майко. Добре. Значи сега, Чок Гизел... Пристанищата прибия. Бомбой. Оле, как беше? Виж онзи бол. Да, виж онзи бор. Значи, ако тя ви каже виж онзи бор, виж онзи бор, дърво като бъчви, като бъчви. Да. Скоро ще направим една компилация от наши култови моменти и изцепвания, които са доста епични от този тип. Изцепви. Да. Това ще влезе. Не бъде толкова... Това ще влезе в господаря на ефира, гледаме. Не, шегувам се. За какво ще мога? Искам да ви кажа също така, че блога ни направи 1 месец и сега нашите страна ще станат още 2. Да, между другото забравихме да отпразнуваме. Блога ни става на 1 месец, за което можем да кажем... На 2 месеца! На 2 месеца, за който можем да му кажем Happy birthday, Eidens! Как да е? To нас. To нас! Окей, както и да е, хора, много ви благодарим, че ни гледате, че ни споделяте, че ни коментирате страничката във Facebook. Каквото искате правете, само важно е да се валявате, не заваляваме, правим пълни прости днес. То ни върви така от няколко дни насам. Да, няма да се обаждам. Да, скоро ще направим клип, в който ще покажем различни... Стой, спри. Още не съм върнала на Денислав за онзи клип, но ще му го върна. Да, култовия клип със самопризнанието и... Слушайте ли сега? Значи, с 5 букви и втората е А. Край. Това е което разбрахте от целия клип. Защо за Бога? Имаше 300 и колко гледания. Защо? Не, бяха повече 353 някъде 300... Добре, както и да е, скоро ще направим една рубрика, с която с нашата камера, защото няма с телефона, ще стане много епично. Много ще е хубаво качество. Направо. Full HD. С хора, които ще изразяват... DHD. Така, за тези, които не знаят какво е HD, означава High Definition, а тези, които не знаят какво е High Definition, да потърсят Google. Така, сега ще ви направя една кратка прогноза за времето. Тази сутрин, като станах, ми беше студено. Сега ми е топло, вече не знам какво ми е, утре ще като изляза на терасата, ще ви кажа какво ще е. Така, скоро ще направим една рубрика към блога, към която хора, познати, близки, непознати от улицата, ще изразяват своето... От улицата. Пути ги журнализираш. Журнализира се казва. Да. Много си неопитомена. Как да е? Добре, хора, общо това ще има така рубрика. Хората ще изразяват своето мнение по различни въпроси, ще казва, ще го направим, ще снимаме. Да се хваля. Скоро става на 17 и 17. Аз след 1 месец, и аз след нея съм тъжен год. Искаш да кажи и аз след 1 месец след нея става на 17. Да, и като направя 18 ще видите първото ми пробиване. Аз се хваля! Твърде си нагла. Аз съм нагла. Ще ти кажа, нагъл си, когато дойдеш у дома и кажеш: Ели, няма ли да излизаме? Ще кажа, нагъл си, когато ми кажеш: Ели, дай ми цигара. Сега ще ви кажа нещо, какво тя ме кара. Аз понеже имах мисълта да почна да постя. Тя каза да не постя. Защото те са 40-дневни пости, които аз много държа да спазвам, но тя не, днеска ми даде яйца. И общо... Салам. Да, хапнах си саламто. И сланина. Какво ме интересува хората, какво сме яли? Тук няма ги разяждаме. Но ако някой му се дойде, какво ще правя? Ти млъквай, няма да ядеш, ще си яла. Нямам много, днеска съм взяла малко. Даже ябълката си не си. Аз не ям много, ям по хляб и половина, по 2 кг, нямам много. Аз нямам толкова много. Нямам много, ти прасе ли ма нарече? Ти не си прасе, ти си... Стига си ма обиждала. Пух, кавичка. Видяхте ли? Тя прилага така. Агресия.
Очаквайте новата ни рубрика и клипа ни с предизвикателства и въпроси от Facebook и YouTube. Да, Довиждане и толкова от нас и до следващия път. Чао! Чао! Пълен булшице. Чао! Чао!